място. Аз точно се зачудих, викам бе, май не беше Всеки толкова. път се бърках в началото и минавах от тук. А като завиш ляво? Докато намеря... Ми се минавах наляво и се правих обратен завой и се връщах тук. Сега лево? Не още. Ей, там къде свършва пътя. Ясно. Може нещо скръца. Какво скърца така? Някой... Не знам какво е. Ето от гърнето им се И чува. така един от път си гърнето. измит пежото и почна и така разкърца. Да, между другото скръца там при дъжд, при някакво по-влажно време, сега не знам защо се разкръца. Еми на морето сме. Вярно. Вярно, че е по. Не се усетих. Свикнал си с обучението. Клаксона ли ти беше там? Да, ама се преба. Той е такъв смешен, трилен. Аз отидах за 1 бал, карах една абитурантка и викам, искам силен клаксон. Тя ми дадаха такива 3 тромби. И аз мислям, че свири силно, а то трилен. И сега се преба и слушай. Няма такъв пешък.